Тъй като получих доста въпроси от това какво опаковам и как опаковам в чантата, като тия с самолет и реално какво се случва с FPV дрона и батериите, сега ще ви покажа какво има в раницата. В първия джоб може да намерите един държач, трайпод за DJI камерата. Имаме още един. Този е за Insta360-то. Най-важните неща, пауърбанката, с която трябва да заредим батериите на FPV дронът. В единия джоб имам още една пауърбанка, която ми е за телефонът. От тази страна имаме батерии за FPV дрона, като тях съм ги опаковал с изолирбан. Важно е, когато летите, ето тук, като погледнете на батерията, да е под 100 Вт-часа. Което имаме ND филтри, понеже, както видяхте, навън е доста светло и приятно. Като сложим ND филтрите, ще имаме по-хубав motion blur след като летим. След което съм взел един SD адаптер, една флашка, за да сваляме екстра файловете и едни допълнителни пропелери, едни слушалки. След което имаме ето това нещо, което е портативното зарядно за дронът, което върви ето с тази пауърбанк. И това е антената от джойстика, защото реших да сложа на някъде малко по-сигурно място. Сега ще видите в следващия джоб какво има. Отваряме го и имаме DJI микрофоните, след което ластички за батерията. Ето тук, както знаете, както съм казвал и преди, аз ги връзвам кабелите, за да не ги сцепа. Допълнителни кабели за зареждане, Type-C, Type-C, OLED, няма други неща. Тук идва най-интересната част и тя е дронът. Дронът този път реших да пробвам да го вкарам и да мина през security-то, без да му свалям перките. И мина! Няма абсолютно никакъв проблем. Какво може да стане, ако не махнете перките? Може да прецакате моторчетата или може да изкривите перките. Много неща може да станат, но аз така мисля, че го сместих, че не съм направил абсолютно нищо. Кой знае какво. Нататък имаме в едното разклонение имаме Radio Master Boxer джойстика и в долното разклонение на чантата имаме очилата. двойката. Ето ги. Като цяло това са нещата, които сложих в раницата. Няма абсолютно никакви проблеми, освен че ме спряха за проверка и ме разпитваха въпроси какво е това, дрон ли е, за какво се използва и тъна. Аз казах, че е за фотография, но може да кажете за хобби, за каквото и да е. Просто не казвайте на какво е способна машинката. Сега отиваме в багажите. Покажи си какво имаш тук. Имаме стич. Имам стич, ама отзад. Оставихме багажа, обаче питаха дали има неща, които не трябва да са вътре. Единственото, което мисля, че трябва да е вътре, е тръщотчицата ми, която, ако си спомняте от предишното видео, ми конфискуваха на предишното летище и затова този път я оставих в чекирания багаж. И затова ще разберем, като пристигнем там, дали ще имаме реално багаж или няма да имаме. След 12 часа ще разберем. Няма никой все още на летището, но ето ни го. Ние сме първите и единствените. До сега аз не съм летял с толкова голям самолет. Само вижте за сравнение EasyJet отстрани. И ето този, с който ще летим, е огромен. Не знаех, че по този начин се слага каргото вътре. В самолет. Кучето ми, ако лети с карго, Кучето. Е, там е кучето. Изчезна.
Не мога да си кача TikTok видеото днешното, защото прекалено много хора сме се набучкали тук на летището и ми дърпат интернета. На 62% остана и не ще да мърда. И се качихме в самолетчето. Имаме слушалки. Така. Имаме къде да гледаме телевизия. Имаме одяло и разглавничка. Да. И телевизор. А, да, и друго знаеш какво имаме? 12 часа. Не знам как ще държим 12 часа. Значи ще поиграме малко игри първо, след което ще погледаме няколко филма, след което може да погледаме къде се намираме. Запътваме се, остават 9700 км. 9723. Една опция, която доста интересно изглежда, е, че се вижда отдолу камерата на живо. Това е ново. Яко е, да? Той изпусна линията. Къде отиваме? Ето какво получаваме. Допълнително пакетче за сън, за очите и чорап. Хайде, слагаме чорап. Още няма и 20 минути откакто сме излетяли и превъртяхме половината игри. Ще изгледаме някой друг филм и какво ще правим останалите 11 часа, не знам. Ще спиме и ще четеме. Да. Имаме първо хапване прецели с количка. И продължаваме с следващото ядене. Между другото, колко време вече летим? Някъде 1 час. 1 час, сигурно. И идва вечерята. Имаме пиле с грейви, хлебче, сладко, ориз и нещо за пиене и масло. Както и А вътре в това метални имаше сол и вилици. пипер. В кое? Това има сол и пипер. Почвай да ядеш. И не е най-уникално. Яденето, но не е много лошо. Става. Това се събудихме. Събудихме се, не сме спали много, ама да. И ни остават още 1200 км до крайната дестинация. Ето ни ухапването. Имаме сок, нещо си друго и друго. И яйца. Слезнахме от самолета и си чакаме. Единия куфър си го намерихме, обаче другия все още го чакаме. Тук сме още в коледния дух. Така, влизаме в стаята. Виж, какво има тук. Ето тук. Така, тук имаме завески, ако искаме да пуснем. Гардеробът, който ето тук. Чадъри явно ще вали. Сейфът. Леглото. И люката отвън с столчето. Прекрасната гледка към градината.
Между другото, забравих вчера да кажа, че ни предложиха нова стая, така че вече не сме в предишната стая, която видяхте преди малко, а сме в ето тази, както виждате, вече е леко разхвърляно. Стаята е същата, просто с малко по-хубава гледка навън. С палми. Така, сега за първия ден дойдохме, се казва. Малко ще полежиме, ще хванеме слънчев ден. И там в далечината се вижда един кайтсърфист. Това не съм се качвал на кайт, нали да не взема да отида. Но планът е да вдигна дрона няколко пъти поне. Исках да, понеже тук има много места с водопади, исках да карам дрона в водопада. Надявам се не е буквално, но да направим един спусък с дрона. Така че сега в момента разучаваме турове и всякакви места, където може да отидем в периода, в който сме тук. Така че следете, абонирайте се за канала, за да не изпуснете нещо интересно случайно. Айде!